Здравейте, аз съм Краси и честита нова година! Да, на вас е ясно, че вече сте в моят канал. Това видео е първи опит да се заснеме. Стиските палци да се получи, защото новата 2021 година дойде с огромна нова доза мързел при мен. И се кана това нещо да го запиша вече трети ден. Мисля, че е време да започваме, защото днес е ден за снимане. Това ансамбълче, тая коса, тия очила, ще си ги гледате в следващите 6 видеа, мисля, че. Може би по някое време ще си сложа шапката, ще видим. Така, защото имам да снимам 2 тага, 3 ревюта и 1 Q&A. Та, мисля, че годината ще започне силно и реших първото видео за тази година да бъде един так книжен, който се казва Нова година так. На този етап мисля, че вече ще е излезнало едно такова видео на същата тематика от най-любимата ми българска буктюбърка. Поне така сме си говорили, ако не, може и да ви лъжа. Ако не ви лъжа, отдолу ще има линк в описанието към видеото на Ру. А ако няма линк, какво правиме? Както вече споменах, мене много ме мързи, затова и главата ми е в този неугледен вид. Ама, ще го преживеете. Все пак, има видео. Трябва да се радваме и на малките неща, както се казва. И без допълнителни глупости, офлянквания и така нищо казвани неща. Започваме с тага, който е нова година так, както вече споменах, и който ще бъде бърз так, защото се състои само от 6 въпроса. Амин дай Боже да го снимам в рамките на 10 минути, защото аз, както ви е станало ясно за последните 2 години и половина, обичам да си говоря и... Да, започваме с въпрос номер 1 и то е колко книги смяташ да прочетеш през 2021 година. Аз имам профил в Goodreads от 4 години. Вече тази ще ми е четвърта година, защото гледам, че имам предизвикателства за 2017, 2018, 2019, 2020. И всяка година гледах да си вдигам предизвикателството примерно с 2 до 5 книги, но тъй като на мен миналата година по една или друга причина ми беше така много силна в книжно отношение, защото аз за 2020 година имам 75 прочетени книги, в това число вкарваме и изслушаните книги. Но 75 си е така стабилна бройка на предните години, които са 30, 35, 40. И затова реших, тъй като имам набелязани детски книжки, които ще се прочитат бързо, имам набелязани тънки книжки, които ще се прочитат бързо, реших, че няма смисъл по средата на годината да си променям предизвикателството, както стана миналата година, защото не обичам предизвикателството ми да е минато с огромен процент отгоре. Защото ми изглежда тъпо. Но тук не съдя никой, който си е написал една, е прочел 100 книги. Въпрос на предпочитание си е това. Та, миналата година аз си бях поставил 45, мисля, че пък после ги промених на 70, ако не се бъркам. Няма значение. И в крайна сметка имах 75. Та, затова реших толкова офлянквания, каквито казах, че няма да има. Реших тази година направо от самото начало да си поставя едни 75 глупости лъжа, 73 бройки, които да се надяваме да мога да прочита през тази година. Ако са повече, супер, ако са по-малко, ми надяваме се да не са по-малко. Въпрос номер 2 е един от така любимите ми въпроси, а именно, кои 5 книги не можа да прочетеш през 2020 и ще прочетеш през 2021. Аз в миналогодишното видео обяснявах как ще прочета някакви книги и хубавото е, че имам 3 от 5. Защото ако не се бъркам, книгите ми бяха Да убиеш кралство, която е прочетена, Жестокия принц, която е прочетена, Глад на Амакацо, която не е прочетена,
На Брандън Сандерсън Стоманено сърце, която не е прочетена, и още една имаше. Ето тук някъде ще изскочи. Надявам се да е от прочетените, ама мисля, че беше прочетена, но не си спомням коя беше. Тази година няма да изменя на себе си и първата книга, която казвам, е Стоманено сърце на Брандън Сандерсън. Стискайте палци вече тази година да седна и най-накрая да прочета. Ето тук шут се вижда книга номер 3 от поредицата. Скоро ще има леко разместване, защото ви очаква едно видео, което ще заснема може би утре, защото трябва да ходя до Спиди да си взема една пратка. И да, отдолу може да отгатнете какво ще бъде според вас видеото, което така ще ви изненадам с него. Връщаме се на темата. Втората книга, за която не ми стигна време миналата година, това е третата книга от поредицата на Марин Трушанов Ламя ЕООД, а именно Сблъсък. Книга, която се надявам идния месец да прочета, защото януари вече е запълнен. Има три заглавия, които на 100% искам да прочета, и трите заглавия са много различни една от друга книгите. Единственото обединяващо е, че и трите заглавия са заглавия на Orange. Мога да подскажа. Едната книга е втора от поредица. Втората книга е последната им издадена за миналата година, и третата книга е предпоследната им издадена за миналата година. Да, предполагам се сетихте кои са трите книги. След това, за коя друга книга не ми стигна време миналата година? Не ми стигна време за тая бяла красота тук, именно за Пътни на Совка Зиновиев е авторката. И силно се надявам тая година да имам време и да прочета. Така, леко променяме жанра с книга номер 4, която е, само да не объркам името, Сезонът на изчезналите, четвърта книга от поредицата за колекционера на Дот Хъчисън, която ме чака може би година и година и нещо вече да бъде прочетена. И последната, пета книга, която силно се надявам да прочета през тази година, това е тази свирепа песен. Мисля, че се вижда ейто тук. Да, Виктория Шлап, Вие Шлап, не знам кой как я познава, аз не съм чел Цветовете на магията, но мисля, че тази идеология много повече ще ми хареса. Гледам, че нещо слънцето тук блести, нещо много светло става. Сега ще се скрие, както и да е. Интересно е времето навън, явно има някакви облаци. Всичко е точно. Въпрос номер 3 е: от кой жанър искаш да прочетеш повечко през идната година? Спомни си, че миналата година обяснявах как искам да прочета повече трилъри, повече кримки, повече нещо такова. Аз май имам две такъв жанър прочетени. Да кажем, че Карай Плуга си през костите на мъртвите на Ого Токарчук се води за трилър. Една от най-любимите ми книги за миналата година. Една. И втората е Верити на Колин Хувър, която и тя се води трилър, ма не баш. Две. Това ми не е изпълнено за миналата година. Аз знам, че тази година ще чета повече фентази, защото TBR-ът за тази година е с яко фентазита, така че ще си кажем фентази. Какво фентази вече предстои, ще видиме. 100% ще има политическо фентази, 100% ще има героично фентази, 100% ще има Urban Fantasy, 100% ще има и епично фентази, защото искам да започна една поредица. Ще видим дали ще ми се случи, която е така стабилна. Ма да не казвам голяма дума, защото може би няма да прочета. Въпрос номер 4 е въпрос, който мен изключително много ме затруднява, и това е три цели, които не са не мога да си разчета. Три цели, които не са. Три цели, които не се отнасят към книгите. Е,
това ми се случва, като се замисля за три неща, които не са свързани с книгите, защото най-лесно ми е да кажа, че през тази година искам да чета повече, защото това ми е главната цел. По принцип, или да снимам повече видеа за книги, което пак е свързано с книгите. Да кажем, че и тази година ще се опитам да рисувам малко повече. Това е цел номер едно. Миналата година ми се получи къде не ми се получи. Аз естествено като един така много себе харесващ се човек, вече съм ви показал някои от нещата, които са били рисувани през миналата година. Каква да бъде втората цел? Втората цел, тук съм си написал, че искам да е свързана с гледането на някои филми и сериали, с които изоставам, което е някаква много тъпа цел. Не тъпа, ама някаква, не знам, не ми е много адекватно целта в живота ми да гледам филми и сериали. Но да кажем, че това го променяме малко, като цел за тази година е да се опитам да бъда малко по-сериозен и малко да изхвърлиме така от речника си и от състоянието на тялото си мързела, защото, както вече споделих в началото на това видео, на мен тази година ми започна изключително мързеливо. Да, надявам се през 2021 година да имам така повече power, повече тонус, повече енергия и да не ме мързи. Това е цел. И последната цел е да съм здрав. Да са здрави всички около мене. Не знам как цел, която не е свързана конкретно с мен, а именно с околните, ще се сбъдне, но да кажем, че когато се старая аз да съм здрав, има някакъв резон и хората около мене да бъдат една идея малко по-защитени, да не се разболяват. Но да, това е по-скоро мечта, отколкото цел, защото то божа работа. Никога не знаеш кога и от какво ще се разболееш. Но да, този въпрос ми е изключително труден. Не знам какво да ви обясня, но целта ми е, като свърша с видеята, да взема да пусна пералня. Това ми е главната цел за днеска. Въпрос номер 5 е книга, всъщност, коя книга имаш от векове и вече е време да бъде прочетена. Миналата година си спомням, че обяснявах, че книгата, която искам да прочета, е Франкенщайн на Мери Шели, която имам от супер много време и я имам в 3 издания, а никога не съм я чел. Тази година книга, на която мисля, че може да и дойде времето, имам от бая време, е третата книга от поредицата Застъкления трон на Сара. Защото ми е интересно да видя как ще се случват нещата там. Защото аз си спомням по-голяма част от нещата, въпреки че прочетох първата и втората преди около 2 години и нещо. Да продължа с Кълдъгъри, защото аз си купих всички книги от една промоция и ги имам всички от много дълго време, а постоянно обяснявам как тази поредица ми е най-любимата, а аз още съм на 6-та книга, та стискайте палци тая година да се насила и да взема да прочета поне една, най-добрия случай 2, па в най-добрия случай всичките да ги прочета, съмнявам се, но да, поне една да прочетем тази книга. Последната категория, последният въпрос на този так е уникално, гениално нещо, а именно дума на 2021. Миналата година беше усмихната, щастлива, радостна, нещо е такова беше думата. Тая година, ако трябва с една дума да опиша каква искам да ми бъде 2021, думата ще бъде нормална. Искам годината ми да е нормална, да не е специална, да не е различна, да няма никакви такива неща. Втората дума, която бих използвал, е да бъде здрава, защото ако е здрава тази година, най-накрая всичко ще си тръгне по-старому, ще спреме да носиме тия гадни маски, които ни предпазват, но са ми неудобни, примерно на мене. Да, това са ми двете думи и да кажем книжна, естествено, защото все пак канала е за книги, та ако трябва да се избере само една дума, думата ще бъде нормална. Искам всичко да е по-старому. Ма не е старому от миналата година, а старому от по-миналата година. Ако трябва да е в 3, ще бъде нормална, здрава, книжна. И така, гледайки суров материал до тук 20 минути, не си спазих обещанието да бъде бързо, но
За сметка на това, не знам защо говоря така, няма значение, аз този път няма да забравя да тагна няколко човека, които на мен ми е интересно да си кажат мнението по тези 6 въпроса. Аз искам да предизвикам Стефи и Радо от Нека ти разкажа, Let me tell you, да ни кажат какви са техните отговори на тия 6 въпроса. Също така Христи от Полет на книжни мечти, Мони и Викс в Инстаграм да го направят то так, кой друг, и Нора и Марто, и това са, и Синети, защото и тя може да го направи. Пък нея много рядко се сещам да атакам, не знам що, но ми е интересно да видя и тя какво ще каже. Аз общо взето си тагнах всички, защото в началото на видеото споделих, че Ру вече би трябвало да го е направила. Пък тя може да е тагнала някой друг, може и да тагваме едни и същи хора, все тая. Надявам се, че това видео би е било интересно, надявам се, че сте научили нещо. Какво? Вие ще ми кажете отдолу в коментарите. Не забравяйте, че е хубаво да подкрепяте хората, които гледате, като се абонирате за каналите им, като коментирате, като удряте палец нагоре или надолу, няма значение. Но е най-хубаво нещото, което правите в свободното си време, е да четете. Тук започвам малко да се отплесвам. Да, вече казах. Надявам се, че това видео ви е харесало. И ако е така, може да му ударите палче нагоре. Ако не е така, палче надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете. И бъдете здрави през новата 2021 година. Чао и да се видим в следващото видео.